Извънземна FBET лига. Ние с тебе с магическа пръчка не мога да ги променим. Не е голямо постижение да биеш всеки матч или да постигаш това, което постига Лудогорец. Аз сега чувствам страха. Аз искам Левски да стане, ние не го криеме. Който разбира от футбол и вижда, сега ние сме сляпи хора. За толкова пари тази зала и тебе да не ти достига 10 метра да направиш там за изискванията пистата. Тук и в Инстаграм си качих как бях на Виталия, как той ти дойде. Аз се познавам с него, играл съм срещу него, познаваме се. И някакъв ми пише, той се чуе от 10 минути кой съм аз, разбираш? Назначаваме Съни Дяков за изпълнителен директор. Легенда тяхна. Викам, намерете го и го викнете да ми го каже. Каже в очите, да. Имах футболен отбор и се чудех, как бе, това ти е футболният отбор от града, бе. Как няма да му дадеш 5-10 хиляди? Мисля, ти имаш за десетки милиони бизнес. Ма да си давам парите аз за футбол. Не бе Боже, не искам. И, нали, да, окей, ЦСКА, къде бяха? Да. Забравихте ли сега къде бяха ЦСКА? Бе, преди няколко месеца. Мисля, че ЦСКА влиза като фаворит в това дерби. Ти знаеш, че аз няма да крия, не симпатизирам на испанеца. Даже не обичам да му споменавам името. Това е неуважение, бе. Как така ще си позволи? Това, което говорихме за възпитанието. Невъзпитан човек. Левски трябва да мине през